Здравейте, твичери! Днес ще се взимат 2, 3, 4, 5 примамки за пастървов риболов. Отивам малко да поработя, след това отиваме до магазина на Fishing Zone да си харесаме нещо и да си изберем какво да си купим. Сайта вече е активен. Сега правим последни проверки и скоро ще го пуснем, ще ви направя отделен клип за самия сайт, какво представлява, къде какво има. Още малко неща остава да понаправим, поне да го изчистим. И да видим, примерно да проверим на къде водят бутоните, а да изчистим дребните детайли, да добавим някакви неща, които все още ги няма на сайта. И палим! Стигнахме до магазина Twitchery, още малко ни остана. Е, тук се намира магазина на Fishing Zone. Ей, на, ей там. Поне няма да търси място за паркиране. Аре, мога драго да те видя, бе. Ей, това е човек, като има клиника, кара глупост сега. Какъв това лък от сега, бе? Пробай, бе. Как ще се падне от това? Да, има вероятно да се отбиеш като куча. Повече даже от куча. Даже още две глави ще ти сложи. Не сега. Това записва още. Това записва още. Ти за човек плуваш сутрешно след. С акулите, много лесно се плашиш. Направо. За мен да се отива 80. Кожичката ми е скъп. А ние такъв потейто. Мишка, Мишка върви ли, а? Върви, бе. А? Повече от Шкоди Лака върви. Ма не мога да отидеш до Монтана с него. А, не мога. Петро Хан го взимам и обратно само зареждам горе в кръчмата и пускам на добрищата. 4 часа зареждане. Ми. Шаоми. Вай. Това звънка ли? Вай. Не знаеш как набирам? Ти за тотал гос. 25 км. Аз чакам колелото. По колело си поръчи? Гибричка. А? Гибричка, направо крос. А, на кой ги пиша? Мейтекс, голям. Това пара? Ковач? Много, защото ме преебаха тия педараси. Платих всичко. Аз не мога да бъде. Според мен няма кой знае това луна. Е, имаш вече при примамките, тая е по-мека. Виж, тая как е по... Тая е по-хард. Аз, понеже един приятел има така, аз съм месен след тая. Аз съм ловил и с двете, тази е по-мекичка и повече с гъват и рибите. Е това е въдиците, поне за мен. Защото си ловиш и големи риби с нея и с малки също пак прави кеф. Не, бе, аз тази си лова от 3-4 години. Аз съм го видел, той ги умер. И ако я взимаш тази за някакви пастърви и за нещо такова. Не, бе, брат, да не си почти кокалите, мокалите, бокуци, лято да си. Ако ти е за кокалите, си вземи тая. Ама ако си ловиш лавраци, по-добре си вземи тая. Абе, топ.
Аз и ти не мога да се разберем с цвета. Е, заеби ти за това да не мога да се разберем. Той е як. Той седи като се едно с седев. Слагам ти куките. Ама ще взема нещо. Ще ги сложа в това. Да, се едно с седев. Такъв ефект има. Абе, ти имаш и от малките попърчета вече на Джаксън ли? Да, не е попърче, бе. А, лоукърче. Да. Виж 70-ките, знаеш как лети онова на 70-ти трябва имаш. Това ли са новите цветове на трафика? Да, да. Въпросните. Особено това е точката на главата. Докато воблера мята тялото отзад и вибрира, главата стои сравнително неподвижна и точката се оцелва супер лесно от рибите. И кой ще не хода да ги целат на зигзаг, да не мога да ги оцелят? Вчера на тестовете нямам риба да не го оцели, разбираш. Ама кой е то с оранжевата? По-скоро за мен любимият цвет вече е този. Фаворит абсолютен. С това? Абсолютен фаворит и е УВ това. Те всичките са УВ всъщност. Аз ще пробвам то с оранжевата. Кой то ли? Ми да. Или то с розовата. Те ти и трите са яки. Значи за да лови една примамка, трябва първо на теб да ти харесва, за да я фърлиш. Добре, взимам си това с оранжевата тук. Уова, започваме с анбоксинга. Този път нямаме гледате мен и ще обърнем по-детално внимание на примамките. Това е морски воблер 70 мм. 6 грама, аз лично мисля да го ползвам за едри пастъри. Воблера слиза малко по-надълбоко от обикновените пастърови примамки и потъва. Неговия събрат, който е 50-ката, съм хващал и щуклета, и пастървета, и балканки, и американки, и доста ми хареса. Така наречения модел артист. Този е морската версия и куките са подсилени морски, с което може да се правят с големи риби. Като цяло Джаксън навлезе от една година, преди това ловях предимно с Lucky Craft, сега вече и с Джаксън. Това са продукти на Fishing Zone, те са едни от спонсорите на канала, както разбрахте вече и GoPro също ни станаха спонсори и там ще има изненади и отстъпки за хората, които искат GoPro или Джаксъни, да ми пишете. Ето го, това е така нареченото Канаде, с малкия съм имал доста успехи. Той е 50-ка, а другия беше 35 мм, мисля, че беше малкия. Също много хубав воблер, потъващ и държи много силно в течение. Собствена игра няма тази примамка. Това е за малко по-опитни спинингисти, които разчитат на Twitch. Артиста от своя страна има доста добра собствена игра, ако търсите това, но това е воблер, който може да го мятате в течение и да го водите предимно с Twitch, собствена игра почти няма негова. Първо ще минем пастъровите, след това ще ви покажа, според мене, най-малкия воблер в света. Най-малкия лоукър в света ще ви покажа след малко. Ей го на, това е Trotium, нов цвят с точкована глава, да могат пастъровите да се прицелват. Тролтюна, с него съм хващал и големи риби, само че ако го мятате за 50-ки, ви препоръчвам силно да смените куките. Куките са хубави, остри, но не са предвидени за големи риби. Общо взето до 35-40 см пастърви се справят отлично, но вече ако схванете някакви по-големи монстъри, дори и 40-ките могат да ги обезобразят тия куки. Просто примамките са правени за японските ямамета, които са доста по-дребнички от нашите балканки и американки. Ауч! Добре, остри са, няма да го се опитвам да го отварям. Ще ви покажа и нещо интересно, което е за щуки малко по-късно. Това е друг цвят на Канаде. Виждате, то е хубаво да ви го покажа и него, защото има един такъв хубав оттенък. Имитира седев, не знам дали може да го видите вие. А да, вижда се перфектно. Има една такава холограма, която имитира перфектно седев. Много мазничек воблер. Хареса ми от пръв поглед и затова си го взех и него. Канадето. Все пак пастъровия сезон е в разгара си, забраниха другите риби и остават штукензите. Това е друго Канаде, вече по-голямо.
Това не съм го тествал, не мога да ви кажа. Ако се държи като малкото, ще ми допадне доста. Егона, наистина доста приятен воблер. Остава да му направим тестовете. За малкия гарантирам, че лови риби, хващал съм, но този тепърва ще го изпробвам. Надявам се и той да не ме разочарова. На тези вече куките са доста по-стабилни, пак се води с твич, както ви казах. Неравномерна проводка с придърпване на върха и воблера прави така. Вие дърпате върха и воблера играе. Може и срещу течението на постоянно да го държите в силно течение. Това му е силата на този воблер, докато примерно този има силна постоянна игра, далечен кастинг. Окей е на Twitch, той е, може да го водите както искате. Така. Това е интересен модел, Комачи. Този специално е някаква морска версия на Комачи, аз имам другите. Това е плаващ воблер. Плаващия воблер, по какво се различава от другите, от съспендерите и потъващи, флоутинг. Както е, става ясно, ето няма нужда да му се сменяват. Куките са наистина доста остри и безкомпромисни. То ще го анбокснем по другия начин, за да мога да ви го покажа изцяло. С риск да не се набуда жестоко. Това, както виждате, е изцяло прозрачен воблер. Такива воблери се ползват за много мнителни риби и за супер бистра и прозрачна вода. Моделът е подходящ както за кефал, така и за пастърва. Във води не е с толкова силно течение. Леко блещука, но като цяло е изцяло прозрачен. Виждате, може да видите абсолютно всичко през него. Знаете, че аз лично обичам най-много съспендъри. Какво е преимуществото на плуващия воблер тогава и защо съм си взел плуващ? Значи плуващия воблер с съспендъра и с другите може да ги мятате примерно до някаква дистанция, докато плуващия може да го пуснете по течението, следите влакното и може да го пуснете много надолу по течението, дори и под клони на дърво, там където няма как да метнете с другите воблери, потъващите и съспендърите, защото ще ги забие в дъното. Това си плува отгоре, много пъти съм хващал така пастърва. Пускате го там, където не може да стигнете с други воблери и тогава почвате да го въртите без големи паузи, защото плуващите воблери изплуват така рязко нагоре и това за рибата е супер неестествено и няма да го атакува. Никоя рибка, както си плува, изведнъж не скача така рязко нагоре. Може с бавни твичове, бавното изплуване дразни особено и щуки и пастърви, но този си е плуващ. Пак може да го твичвате леко, но просто правите паузи от по една секунда. Цък-цък, докато тръгне да изплува и вече да тръгнете да го водите пак. Това е Комачето, ще го тествам и него. Тук вече, сега първо почва изненадата. Това е Бейбито, с него, с Василий, както видяхте в предишния ни клип, ги сцепихме американските пастърви. С него съм ловил и балканка, и на диво, и на платено. Доста ефикасен и успешен воблер. Той даже няма и да го... Абе, защо да е... Така да го наречем, разопакованица, да не е анбоксинг, защото някои хора много се дразнат на чуждици. Продължаваме с анбоксваницата. Ей го на, какво представлява? Baby Minoa. Супер миниатюрна примамка. Силата на този воблер е, че е свръх малък и дори на капризни риби, когато искат много по-малки примамки, кълват жестоко. Дори и дребните риби, примерно ако сте с по-едра примамка, като над 5 см, рибите по 20 см, горе-долу ги избягват. Тръгват да ги следят, но не ги атакуват стръбно, докато тези малките лурчета ги атакуват много по-стръбно. Ето го това. Така, сега преминаваме към нещо много интересно, което си мисля, че ще замести шортбила. Още не съм го пробвал, но като гледам лопатката и концепцията на този воблер, каква е, пак е Jackson, Made in Japan. Това е единственият цвят, който имаше. Лопатката е под подобен ъгъл, даже е малко по-интересна. Виждате каква е, предполагам, че ще има супер изразена игра. Това го дава доста топ примамка за щуки в миналото на Jackson.
Сега ще го тествам и аз. Много, много надежди възлагам на този воблер. Лошото в случая, че и той е спрян от производство. Lucky Craft не искат да възстановят производството на Shortbill-а, въпреки че има най-лобистия воблер, поне за нашите географски ширини се доказа и лови при всички. Та се надявам това нещо да е негов заместител и ако наистина се окаже добра примамка от Jackson, ако Fishing Zone поръчат огромни количества, както е спрямо производство, ще го произведат отново. За сега останал само този цвят, няма го никъде. И имаме тук само 20 бройки. Взех един за тест. Dead Float S се казва, бавно изплуващ. Предполагам, че като му се сложат малко по-големи куки, ще стане дори и суспендър, което е много добре, но и бавно изплуващото също нервира штуките. Това съм го виждал един път, един пич на панчарело с платеното ги оттрепа с един супер бавно изплуващ воблер, който изплуваше така. Направо ги разби и това си мисля, че ще е тайното оръжие за штуци. Искрено се надявам да е така. То синочко да се докаже и да поръчаме едни огромни количества. И сега изненадата. Ето го и най-малкия воблер в света, хора. Най-малкия уолкър. Няма по-малък уолкър от този. Това малко чудо е голямо 3 см. 3 см и малко. Виждате го и тежи 2,5 грама. Най-малкото уолкърче в света, което лично аз съм виждал. Няма по-малко уолкърче от това. Няма такова уолкърче. Финна примамка. Миналия път имаше две мостри и от Fishing Zone не ми дадоха едната, но този път вече са заредили и си го взех. Ето. Малко бижу. Това за Ultra Lighter е просто свръх. Как са вкарали толкова детайл на този малък уолкър, не знам. Наистина е уникална примамчица. Уолкъра, който не знае как се води уолкър, имам клип за него, може да го видите тук. Уолкъра е това движението на уолкъра. Принципно това ще избива рибата за косторетки, за башчета, за всякакви други рибки. Тук това предполагам, че това в дурното прави пръски, поне на други воблери е така. Сега ще го тестваме и този. Общо взето има доста работи, които да се тестват. Супер интересни. Радвам се, че успях да ги споделя с вас. Ако имате въпроси, пишете ги долу в коментарите. И ще се видим доскоро. Ако този клип ви е харесал, не забравяйте да щупите subscribe бутона, да ударите по 150 лайка и ще се видим в следващия клип. Ай!